Днес ще играем Hero Zero. Както виждате, аз съм 46 ниво. Честно казано, не играем много. Но реших сега да поснимам малко. Нека видим тук. Само да кажа, че аз преди бях 115 ниво, обаче не си влизах от 4 месеца и ми бамнаха акаунта, защото когато не си влизаш да речем повече от 3 месеца, ти бамват акаунта и го нямаш. И така. И момент само. И така, иначе аз искам да стана 60 ниво, за да имам помощник. Както виждате, показателите са ми горе-долу добре. Славата, по повод славата, не знам колко съм добър. Но това вие ще го кажете. Вижте, ето този е 64 ниво, дори няма помощник. И не знам защо са толкова слаби показателите. Често към той 64, той е обратно на моето 846. И ще такова още веднъж последно. Кой е този? Победих. И... Мама, тук ли? Тате. И както виждате, може да го сложа, не знам. Я да видим. Така май е по-добре. Или... В принцип най-важното е предпазливостта, после интелекта, после издържливостта и накрая силата. Ако сложа така, ще е точно така, както трябва почти. Но ако сложа това, топа... няма много разлика, само дето ми увеличава силата доста. Добре, айде ще го направим така, пък от стане. Ще си увелича малко ето това. И нека да отидем да правим специалните мисии. Така. Вижте ме колко смешно. Боже. Надявам се да го победя. И да, победи го. Така вече ще бъде прекалено. Не знам. Я да завъртим. Нека видим. Така вече не знам дали е добре. Я да видим. Така може би е добре. Да, знам, че живота ми е супер малко. Не. За сега ще ми е така. Я да видим този няма да го победим за сигурност. Но възможно да. Все пак. Не, няма да успеем. Вече разбрах, че няма да успеем. Защото още 2 пъти той ме победил. Ето. Да. Той е.
Добре, нека сега мисиите. И хора, вижте, аз съм на 814 място. Всички, които играят, селфи тренира по опис съм на 233-то място, подборна слава. И нямаме. По слава съм на 62-ро място. Първия, виждате, че има 24 000. Ако успее, ще отида в топ 10. Но се съмнявам. И добре хора, това беше от мен. И винаги се за